вечерта на мюзикъла. Какво ще им предложите? Можем да кажем, че е концерт-спектакъл, различно нещо, което досега аз не съм правил и не съм виждал в нашия град. Това е концерт, в който аз ще бъда сам с моята прекрасна пианистка Веселина Ботева и ще бъде като малко подкаст, ще си говорим лично, ще разказвам различни истории за мюзикалите, ще изпея едни от най-популярните песни от мюзикали в света, Singing in the Rain, Кабаре и много други. Нека да чуем още едно ваше изпълнение. Този път фрагмент от мюзикъла Моята прекрасна лейди, ария на Фреди, която вие изпълнявате обаче по време на майсторски клас. Да. Добре, колеги, моля да видим клипчето. Knowing just on the street